5 храни, които изглеждат безобидни, но всъщност бавно увреждат тялото ти. Да, може би ги ядеш всеки ден и точно за това са опасни. Ето и кои са те. Първо, плодовите сокове от магазина. Защо? Защото те съдържат концентрирана захар, която рязко повишава кръвната ти захар и натоварва черния дроб. И същевременно не ти осигурява фибрите, които се съдържат в истинските плодове. Второ, чипсът и солените снаксове. Те съдържат огромни количества сол, натриев глутамат и различни видове консерванти и мазнини. Съответно, влошават кръвното налягане и натоварват сърцето. Трето, маргаринът и хидрогенираните мазнини. Те съдържат трансмазнини, които повишават лошият холестерол и увеличават риска от сърдечни заболявания. Четвърто, енергийните напитки. Те комбинират високи дози кофеин и захар. Това води до висок скок на енергия, последван от срив. Това натоварва изключително много нервната система. Пето, сладките зърнени закуски. Те изглеждат като бърз старт на деня, но всъщност водят до бърз глад, преяждане и повишаване на теглото. Ако искаш да съхраниш тялото си и да живееш един пълноценен начин на живот, започни с малките промени още от днес. Малките избори всеки ден създават големите резултати. Напиши в коментар коя от тези храни ядеш най-често и коя от тези храни ще спреш да ядеш още от днес.